Слава да бъде на Господа. Иска да бъдете помощ. Темата, в която ще говорим, че Бог не се променя. Той също и днес и неговата сила не е намаляла. Защото виждаме, че времената стават все по-трудни, по-силни и наистина казваме къде е Бог. Дали не е Бог, как гледа Бог на ситуацията, през която преминаваме. Вижте, Бог предупреждава Словото Божие, че тези неща ще стават. Ще има силни времена, ще има тежки времена. Разве това ще има гонение, глад, мор, трусови, войни. Защото това е Слово Божие, което е написано в Библията, се изпълнява. А относно нас, като християни, ние имаме надежда в Бога. Надежда, че Бог е същия. И той, както приведе израелтяните, тогава изведи ги от Египет, приведи ги през пустината и закара в обещаната земя. Така също, че Бог е този, който ни дава тази наистина увереност, че Словото Божие ще бъде с нас. През всички на случка на века е така, как Словото Божие. Псалом 19 казва така: много са неволите праведни, но Господ го избавя в тях. Тук ни казва, че няма да има неволи. Да, казва, че са много. И това е наистина, което е Словото Божие, наистина казва, чакай сега. Защото сме християни, не трябва да бъде всичко наред. Ние, жалост, няма такова християнство, което всичко да бъде наред. И виждаме, има и добри моменти, има и тежки моменти, има трудни моменти, има болести, страдания, скърби, но това е християнското цяло. Но Словото Божие ни казва, че Бог ще избява във всяка ситуация, това е което е насърчително. В Коринтияни 10 страници казва така: никой изпитание не ви е посилно, освен това, което може да носи, но верният Бог за нас изпитание да ви изходния път. А в Евреи 13 се казва така: Исус е същия, че не си завинаги. Той е същия, той не се е променял. И ако някъде се казваме къде е Господ днес, той е в нас, той е в нас, чрез Духа си. Така че няма че през какво преминаваме, ние имаме надежда в Него и винаги надежда да помолим, да помолим Господа за милост, да знаем, че той не се чува и вижда, ще даде изходния път. При 5 глава 6 и 7 стих, това са така едни добрите стихове, които са в Словото Божие за утеха. Казва така: не се безпокойте за нищо, но всяко нещо с молитва и молба изказвайте си прощението на Бога с благодарение. И Божият мир, който никому не може да склони, ще пази сърцата ви и мисли в Христа Исуса. Виждате, тук Словото така: не се безпокойте за нищо. Сега едва ли има човек, който да каже, който да се безпокои. Да, всеки има неща, през които преминава, но Словото Божие казва: не се безпокой, защото кой може с безпокойство да промени някаква ситуация? Не, просто може да разболиш, може да мислиш много, но как кажете, не може да промениш много неща. След по-добре с вяра в Господа, да следим на Господа, че да го слушаме Словото Божие, сега където наистина Бог говори наистина в различни ситуации. Виждаме как наистина хора, които бяха болни, биха към Господа и Бог изцеляваше. И още нещо, което е важно, че Словото Божие само Бог каза още в Еремия, че няма нищо мъчно за него. Това е което е важно. Значи, какъвто е проблем да имаме тази земя, той е пред Бога. И в Словото Божие ще казва така: Еремия 32:27. Ето, аз съм Господ, Бог на всяка твар. Има ли нещо мъчно, твърде мъчно за мен? Това е един въпрос. Не си някой ще има и моят проблем. Виждате, да, няма че кой какъв проблем преминава. Довери се в ръката на Господа, усил в ръката на Господа и Бог е този, който може да се даде изходния път. И казва така: о Господи Йова, ето се турил небето и земята, с великата си мишца, изпресняват си мишца. Няма нищо мъчно на тебе. Ето отгоре. Няма нищо мъчно на нашия Бог. Сега, разбира се, ние преминаваме през много неща. Нали, нормално е да мислим за ситуацията, в която преминаваме. Но, мислейки за ситуацията, в която преминаваш, хубаво ще има един Бог, който е промислил за изходния път. И наистина тогава нещата минават по-леко. Сега, да верим, че Бог може да извърши и невъзможно неща за нас. Това, което за нас е, виждаме, невъзможно. Бог може да направи. В Словото Божие Ефесяни 3:20 казва така: Бог може да прави несравнимо повече, отколкото искаме или мислим. Това значи, ние понякога в човешки искаме определени неща, да Бог може много повече да притурим, защото той е Бог, който наистина, който няма нищо невъзможно. Ще ви дам няколко примера сега в Словото Божие. В Марка 5 глава, тая жена, която имаше кръвотечение, много пъти споменавам тази жена. Какво направи тази жена? Беше опитала всичко. Беше ходила при много лекари, при знахари, изхарчи имота си, изхарчи парите си и например чу, че има един, който може да изцели. И Словото Божие казва, че беше поставил мнозина лекари и беше похарчил целият си имот без да е никаква полза. А напротив беше само полза. Ето виждаме една жена, която в болката си се обръща към
много места. И сега днес е така. Но много хора в болката си търсят много искренен път от много места. И видим, и например, чу за Христос. Слава да бъде на Господин наистина. Когато чу, тогава стане и промяната. И понякога по човешко питаме, много неща правим с нашите сили, но и до време, когато разбираш, че само не можеш, нуждаеш се от някой друг. И какво направите? Когато чу за Христос, каза така, ако само се допра до него, ще бъде истина. Мислям, какво е вяра? Ако аз само се допра. И какво направи тя? Имаше много хора, но тя не се притесняваше. Отиде, поправи си път, отиде, докосна до полата му, защото бъде в него момент, който се докосна, си даде от Господа и тя беше изцелена. И колко чувствам наистина това Слово Божие. И тогава Исус усети, че нещо става с него. И се от него каза, кой му докосне? И тогава казаха, но Господи, ти беше около тебе толкова много хора, как знам кой ще запря до тебе? И тогава тя дойде и му се призна, че не се щя. Но в момента, че когато тя дойде при Господа и се докосне него, значи се беше изцелена. Господи не каже, днеска може да докоснем до Господа с вяра. Няма физически как да се докоснем, но той също е днес. Има място, където Господ каза, ако можеш повярва, всичко е възможно, с което ти вярва. Помни този човек, който беше дошъл сина си при Господа, беше казал, Господи, ако може да приемеш на него. И той разказа ситуацията за сина му. И тогава Исус му каза, наистина, ако можеш повярва, всичко е възможно, с което ти вярва. Бащата каза, Господи, вярвам тебе, пълня моето неверие. И сега ще Исус го изцели него. Сега да кажа, всеки, който е при Господа, винаги получава отеха, винаги получава отговор за жалост. За жалост понякога отговор не идва винаги, ако мога да така, защото не искаме сега, ето, говорим се за нещо, стане веднага, не винаги става веднага. И даже бях чул така проповедник, който каза така, понякога, когато се моли за вас, за изцеление, така че не получиха веднага, не се обесърчавайте. Бог почва да работи. Понякога може да в момента да чуеш молитвата, се бъдеш да каши и на другия ден да вече зависи само нещо ново тебе. Така че трябва да се безсърчаваме. Напротив, каза Слово, да се молим, да постоянстваме, да искаме, да прибъдаме, а Бог е да си врагата на Бога. И наистина, самия Павел насърчава Словото Божие, каза, имаш там плата, след път се моли, каза пред Бога. И Бог му каза, долата е моята благодат. Толкова сега. Защо е било, как е било, Бог знае защо сега. Нещо, ще е врагата на Господа. На друга се ще там още в Словото Божие, около 8 глава, казваме стиховете, така, за насърчения. Около 8 глава, един човек имаше болна дъщеря и наистина потърси Господа, дойде при него, да си е дъщеря му. Нормално е, когато те болно търсиш всякакъв лек от всякъде. И Словото Божие казва, че този човек беше началник на синагогата, беше така високопоставен човек, имаше авторитет с хората, познава колко кой е, но той беше загърбал цялата тази власт и тази известност и отиде при Господа и падна пред него. Падна. За детето си каза така. И можеш да влезе в къщата му, защото имаше една едничка дъщеря, но беше на около 12 години и беше на умиране. И видим много хора, среща Христос и който си беше помолен и това дойде да спаси ценностите ми. Това беше момента, в който Исус каза да беше дола. Но същите ми, когато тръгна да отида към тях, една жена имаше тежната кръвчение, такова писано, и се забавиха. И докато се забавиха, в следващия миг дойде Хабера. Дойде веста и казаха, твоята дъщеря вече умря, не затънява дъщеря. И вижте, това е една много страшна вест. Който си кажа сега, тък му намерих Спасителя, тък му намерих този, който ще помогне, тък му намерих, че изходният път за моето дете и следващия миг забави се и стана страшно. Но, точно тогава вижте, имаше две неща. Исус каза, тъй като дъщерята умря, не затънява дъщеря. Исус му каза, не бой се, само вярвай. Пред този човек се стоеше пред дилемата, на кого да вярва. Казах му, че детето е умряло. Исус каза, не се притеснявай. Аз съм с тебе. Не бой само вярвай. Сега, ако той беше се тръгнал да каже, Господи, благодаря, че опитах се дълго тема, това е било, това е ситуацията. Да приемаш Орисията, ако мога както хората казват. А другия начин беше да вярва в Господа и да тръгне с Него. И той избра второто. Вярва в Господа и тръгна с Него и наистина, когато отидаха, знаете какво стана. Това е тенция. Както спеше, така, му каза така, той му каза, муча стани. Те всички хора се изненадаха, те казаха, защото знаеха, че е умряло. И когато той им каза на тях, че момичето спи, те му се присмиваха. Така че, искам да кажа, че винаги, при Бога винаги има искрения път. Ще дам си още една история, за която ще малко по-голямо внимание. Стотника и слугата. Тази история е много интересна сега, защо?
Защото болния го нямаше там. Там беше господаря му. Обаче, господаря имаше вяра в Господа и вярваше, че Господ може да си слугата му и без слугата бъде там. И това е нещо много важно. Нека да видим самата история сега какво случи. Тук е нещо, което е важно. Отново виждаме, че вярата играе много силна роля. Много са Словото Божие, Исус казваше в Словото Божие, повярвай, ще ти бъде. Вярвай и Бог може да прави невъзможното възможно. Сега, преди да приема към самата история, искам да кажа някои неща, че когато казвам къде е Бог и защо наистина, как да го приличим Бог на какво. Цялата Вселена, цялото сътворение говори за Бога. Къде да погледнем в Словото Божие, казва така, вещата му сила и Божие се вижда ясно и разгледам чрез творенията. Значи, къде да погледнеш в Вселената виждаш на всеки, че има един, който го е направил. И той е същия днес и той е силен и Бог е всемогъщ и няма нищо мъжно и невъзможно за него. Това е нещо, така да го помня днеска. И знаем, всяка една ситуация, през която преминаем, може да оставим в неговата ръка. Сега, в такъв случай, той е стотник. Какво стана сега? Когато влиза в Капернаум, един стотник дойде при него и му се молеше, казвайки: Господи, слугата ми лежи от дома, парализиран и много се мъчи. Сега, първо в случай, кога стана това нещо? Това стана непосредствено след проповедта на планината, когато се проповядваше. И когато проповядваше, много хора, които бяха там на хълма, слязаха от хълма заедно с него и го продължиха. Защото говориш като един, който има власт, и самото слово почна наистина беше това, което го докосваше. И като слезе от хълма, голям мъже го следваха. И тогава дойде един човек при него и каза: Господи, слугата ми се лежи от дома и се парализира и се мъчи. И той му каза: ще дойде и ще го изцеля. Виждаме, молитва и отговор веднага. Сега, какво стана сега? Какво стотника? Стотника какво го рече? Господи, не съм достоен да влезеш в стяката ми, но кажи само дума и слугата ми ще оздравее. Сега така, не съм достоен. Сега, тук нещо, което е важно. Имаше нужда, имаше молба, имаше и отговор. Въпросът е така, не съм достоен да влезеш по дома ми. И сега, само секунда така. Стотника осъзнава, че е грешен човек. И когато човек осъзнава своята греховност, осъзнава, че наистина не е достоен за Бога. Ако мога да така. И ще дам един пример в Словото Божие, когато, помните, Лука 15 глава, блудният син. Когато блудният син взел от баща си парите и отиде ги прахоса, и когато реши да се върне, вече като стана гладен, без нищо, и си почна да се раздава и каже: се върне по баща ми кушка, каже: не съм достоен, вече слушам твой син. Искам да кажа, че когато човек е грешник, той осъзнава, че не е достоен да стои в света на Бога. Той осъзнава, че наистина, че сам по себе си не заслужава да бъде там. Но, обаче, Божието присъствие, обаче видим къде кажа, нуждата беше тази, която беше наканал този човек да бъде при Господа и да се помоли. И той каза, на основа в Словото Божие казва така, в 1 Петър 5:7 така: и всяка ваша грижа, виждате нещо, той ще грижа за вас. Псалом 55 казва така: дължи на Господ твара си и той ще подпре, не ще пресъплати праведния. Сега, стотника познаваше кой е властта, той беше властен човек. И знаеш, че само една дума, изгонена от Господа, слугата му ще намери, ще получи изцеление. Това беше неговата вяра. Ако да беше човек, който наистина ще себе си за недостоен, той знаеш, че Господ има силата да каже нещо и това да се случи. И сега искам да кажа колко е важно това нещо да разберем и днеска. Самото Слово Божие има сила. Когато се молим, ако Господ каже: бето, моли се някаква нужда, и Господ каза: бъди изцелен, или даде отговор от небето, отговора наистина идва веднага от Бога. Да, това се случва. Защото Бог е силен и днес. И това е нещо, което става от Бога към нас. Никой от нас не може да се напълва сега, защото някакъв казва ми сега: елате, еди къде си ще правим изсилни събрания, или еди къде си след 5 месеца ще хаде никой си. Чакай. Никой от нас не може да ръководи Бога. Не може да се молим на Бога, но никой не може да каже Бог как ще действа. Защото Бог е извън времето. В Псалом 107 казва така: изпрати Словото си и ги изцели, и изцели ги от погибел. Изпрати Словото си, каза. А Псалом 147:15. Това са стихове, които са насърчени и днес. Че наистина Бог и днес изцелява, Бог и днес дава надежда на човека. Псалом 147:15 казва така: той изпраща заповедта си
по земята, Словото му тича много бързо. Той казва просто и става. Ако Бог да има всякъде, Бог вижда всичко и Бог знае всяка нужда и всеки един проблем и дава отговор на времето му. Имаше една история в Стария Завет, само ще я прочитам накратко. Един цар беше болен. Цар Езекия. Само секунда. И този цар беше болен. И беше, видимо, наистина Бог му каза, пари дома, защото ще бъдеш заминаваш. И всеки остана от тази страна много интересна. Болестта на Езекия. В това време Езекия се разболя до смърт. И пророка Исаия, Амосовия син, дойде при него и му рече: така казва Господ, нали, за дома си, понеже пророка идва горе на царя и каза: така за Господ за тебе, нали, дома си, понеже ще умреш и няма да живееш. Тогава царят обърна лицето си към стената и се поне на Господа, казвайки: спомни си, Господи, как ходих пред тебе с вярност и с цяло сърце и въчех това, което е угодно пред тебе. И Езекия плака горко. Какво стана? Езекия не се отчая. Макар че се каза, да, той е реално, като му каза, той не е да едва не сега край. Той после потреба да се моли. Със сълза ще моли пред Господа. И каза така: а преди да беше стигнал на Исаия да се гледа, Господното слово дойде към него. Виждаме, ето Исаия идва, каза на Езекия, предвидено ще умреш. И се тръгва. Езекия почва да се моли. Исаия вънка чува Божия глас и свършва отново при него. И виж колко му каза сега: върни се и кажи на Божията на моя народ Езекия, така казваш Господ, Бог на мъжете Давид: чух молитвата ти, видях сълзите ти, ето ще те изселя. След 3 дни ще отидеш в Господния дом, ще прибавя към живота ти 15 години и ще избавя и тебе и този род на ръката на сирийския цар. Виждам какво става. Имаше нужда. Имаше... Дори казах на царя: заминаваш. Болен си, няма спасение. Царя плака горко пред Господа и се моли. И какво стана? Бог върна пророка и каза: иди му кажи, че живей. Искам да кажа, че Бог винаги има, Бог може да покаже милост към всеки от нас. И когато този сега такъв в случая сотник каза: Господи, просто кажи само дума и сега ще оздравее. Той беше наистина, той покаже неговата вяра. И макар че истината не беше за него, беше за слугата му, но виждам в случай как тази вяра изведнъж имаше сила. Колко казах Христос сега нататък. Да каза, защото аз съм подвластен човек, имам подчинен на мен войници. И казвам на този: иди, и той отива. На друг ела и той дохожда. На слугата се строи това и той го прави. И като чу това, се почули се и рече на оня, който беше пред него: истина ви казвам, нито в Израел съм имал така вера. Няма така вера. Но казвам, че мнозина, че дойдат и запад, ще седят с Авраама, Исака и Яков в небесното царство, а челата на царството ще бъдат изхвърлени на външната мена. Там ще бъде плач с зъби. Тогава се рече на стотника: иди си, както си поверил, така нека ти бъде. И слугата оздравя същия час. Виждаме, че така, както си поверил, така нека ти бъде. Значи виждаме, че вярата на този стотник в момента действаше такъв, че болния хабер нямаше стотника. Стоеше вкъщи болен. Виждаме, този човек дойде при Господа с вяра и беше оздравен пред неговата молба пред Бога. Сега, Словото Божие каза, мнозина бъдат казал: от изток от запад. В случая наистина знаем, че когато Словото Божие говори за израелтяните като Божий народ, това е наистина така. Защото в Битие 2 глава 12 глава 3 стих Бог избра един човек, Авраам, и чрез него избра един народ. И каза в наистина, чрез него ще бъде благословен целият свят. И сега, когато кажем, че ние сме Авраама потомство, това не значи, че сме израелтяни или евреи. Става дума, че ние сме Авраама потомство чрез вяра. Вижте, сега ни връзка сега така: ще благословя тези, които те благославят. Ще прокълна всеки, който те кълне. И чрез тебе ще благословят всички земни племена. Става дума чрез него и най-вече чрез този, който ще излезе оттам, чрез Христос. Вижте сега в Галатяни дава смисъл на цялата работа. Искам да кажа, че това, което Бог правеше, Христос правеше в Израел в това време, това също нещо го прави днес и Бог навсякъде, защото сме негови деца. И Бог е същия. Галатяни казва така: така след благословението даде на Авраам, дойде чрез Христа Исуса, на езичниците заприемат обещания дух чрез вяра. И после така: и ако сме Христови, то сме Авраамово потомство, наследници по обещанието. Идвайки при Господа, вижте, всеки намира наистина милост. И Словото Божие, помните Йоанна 10 глава, когато Господ говореше пастир за овце, той говори, че пастора беше Христос, кошарата беше църквата, овцете бяха Израел. Но той каза и
за други хора, които ще завършкам, други овци. И каза така, и други овци, които ще от тези кошара, и тях трябва да видя, ще да се ми, ще станат имам стазния паса. Другите овци са именно излишни. Всички хора, които в момента горе за, които са евреи, които вярват в Господа, те отново се прибавят към тази кошара. Един пастор едно стал, и това го прави на име нашия Бог. И всичко става, че се вярва Христос. Идем при Господа, покаяваме се, приемем го, Господ чрез кръвта си наистина не умива грехите, очиствана и да бъде така наче свои деца. И Словото Божие, а сега, че Христа Исуса, вие, които няма си ми далеч, се поставени близо чрез кръвта на Христа. Слава да бъде Господи. Нещо, което е важно, искам да кажа, че вярата ни трябва да остава. Вижте, някой казва, наистина, са толкова големи, толкова трудни, толкова наистина за нас вече, толкова тежки. Да, Бог знае, сега ще живота ни, да ми вяра. Защото вижте, той му казва, как си полял, така нека ти бъде. Сега значи, от неговата вяра зависи, че кой ще получи от Бога. И искам да кажа, че понякога и при нас е така. Помните този един сега човек, като дойде при Господа и каза, Господ иска да бъде изцелен. И така, вярваш, че мога да изцелен. Вярвам каза, нека бъде изказа справедливите. Така че понякога чата да операте вярата, която трябва да мине в самите себе си, в Господа, че Бог може да се направи. Не сравним повече, отколкото мислим, не мислим. Като няма вяра, идват съмнение, идва маловерие, и човек едва не охладнява. Но вярата трябва да бъде над всичко. И сега ти съм така задържа малко. Слугата оздравяка същия час. И истината е, че виж, стои като две преси и се молише. Значи няма, че кой в каква позиция в този свят. Може да си много успешен човек, може да се стал в този свят да станеш на високо място. Но, когато има нужда от човек да разбира, че нещата в този свят не винаги дават отговор на въпросите, които има. Отговор на въпросите е близко от Христос. И човек, когато се смири, тогава ще разбира същността и отговора. Помните Захей. Захей беше богат човек. Казваме много пример, да може да значим. Захей беше богат човек, бирник, имаше пари, колкото искаш. Обаче, нямаше Христос, който ще празен. И когато и не си казва, ще да даде кой е този, дето говори толкова много. Като цяло дърво, и когато си кома казва, седзол. Тук говори за смирение. Трябва да се смири. И нещо, което е важно. Човек, когато се смири пред Господ, тогава са нещата неговия живот. Смирение и вяра, вижте. И видите, ще се казва така, а без вяра не е възможно човек да огня на Бога. Да който е при Бога, трябва да вяра, че има Бог и Бог възнагражда тия, които го търсят. И нещо важно е, вижте сега. Той вярваше, че само една дума, където се може да си изтогателно. Не трябва да питаме, ама как ще стане сега? Къде е Бог и как ще стане? Просто се моли на Бога. Знае, че Бог е навсякъде, Бог чува и Бог може. И това, което е видял в човека, беше истинската вяра. Искам да кажа, че понякога Бог гледа много. Бог не гледа нещата, както гледаме и ние. И казвам се, човека заминава, то заминава вече. Като скоро гледах на свидетелство на братя Милов. Това е много силно свидетелство. Нека да му казва, заминава, вземете се вкъщи, тук има още няколко часа. И тогава викат брат Милов, се молим. И на другия ден човекът почна да ходи да върви. Това е Бог, разбирате ме. Всичко става Бог. Значи иска се молитва, иска се вяра. И молитва с вяра в Исус. И доверие в Него. Същото е винаги воли на Божият отговор. Нека Бог да благослови, не се отчаяваме през какво преминаваме. Значи Бог също и днес, Неговата ръка не се скъсала да спасява, да изцелява, да благославя. Нека Бог да благослови. Амин.